запознаете отново с въпроси, които сте ни изпратили. Георги Ангел се интересува от това дали има възможност Фетел да се завърне в Формула 1, предвид всички промени, които стават в спорта. По принцип е напълно възможно да видим Фетел отново в Формула 1. Знаете, че след преминаването на Хамилтън във Ферари, особено темата за евентуално завръщане на Фетел стана много актуална. Тото Волф обясни, че се чуват редовно. Съвсем не значи, че говорят за заемането на позицията на Хамилтън от Себастиан Фетел. Много хора, които са близо до Себастиан, смятат, че той е в прекрасна физическа форма и че би могъл да го направи, че има желание да го направи. От друга страна е интересно дали той самия би се върнал към живота си във Формула 1, при положение, че напусна, за да се посвети на семейството си. Той го прави реално, а не както Росберг, примерно, който след спечелването на титлата каза, че си остане вкъщи, а реално е всеки уикенд някъде, но това е друга темата. Фетел наистина работи по своите проекти, има своите виждания за развитието на света. Честно казано обаче не съм сигурен, че той ще се върне и в Мерцедес, дори да бъде поканен, ако изобщо има подобен разговор, защото не съм сигурен, че това е така. Мерцедес по-скоро насочват, така как да кажа, вижданията си за евентуалния заместник на Хамилтън по-скоро към по-далечното бъдеще. Може би те са абсолютно наясно, че колата им и за 25-та година едва ли ще бъде много по-добра от тази, която има в момента. Да, вероятно ще бъде крачка напред. За 26-та година е огромна неяснотата по отношение на това кой къде ще се намира като съотношение на силите, дали те ще се справят по-добре. Разчитат на развитието на Расъл, знаете естествено Кими Антонели и младата надежда изобщо да бъде следващия Макс Верстапен е пилот, в който те инвестират страшно много. Дали обаче ще рискуват и директно ще вкарат Кими Антонели в Мерцедес по-скоро едва ли? Възможно ли е Сайнц да заеме позицията за 2 години преди Кими, да речем, да отиде в Уилямс на местото на Сърджент, нали, да го, как да кажа, да го вкарат във Формула 1, да влезе в ритъм и след това да вземе тази позиция, ако наистина е достатъчно добър. Така както Red Bull направи с Макс, така или иначе той започна в Торо Росо, не директно в Red Bull. И това е доста интересна тема, но възможно е и в така едно по-специфично развитие, особено ако Кими Антонели, да речем, не даде точните резултати в тестовете, които прави в момента с различни автомобили, не може да пробие път във Формула 2 така активно, както се очаква. Изобщо видят, че може би не е чак толкова силен, колкото всички смятат, че е. При евентуален провал на преговорите, да речем с Сайнц или с някои от останалите пилоти, които биха били интересни за Мерцедес, защо пък не и Фетел да видим отново Формула 1? С толкова много пилоти сме виждали подобно нещо, и с Ален Прост, и с Месъл, и така нататък. Така че може това да се случи, просто трябва да се следи много внимателно всичко, което става. За мен Фетел е готов и може би изпълнил добре тази роля. И от една страна да преведе Мерцедес до новата епоха и след това евентуално 26-та година да помогне много с опита си вече в самото настройване, в самото изграждане на колата, защото все пак Фетел има огромен опит и в Ферари, и в Ред Бул, и в Астън Мартин, ако щете, в един отбор, който започна да се изгражда реално почти от така от едно доста ниско ниво към това, което е в момента. И може да помогне, но въпросът е дали те ще разчитат на него и дали Тото Волф ще е склонен да го ангажира, пък и дали Фетел ще се съгласи изобщо да се върне в тази месомелачка и 25-24 състезания, плюс тестове 25 тежки годишни уикенда от 52 седмици. Да видим, интересна е темата и ще я следим в следващите месеци. Мисля си, че до тогава няма да е много ясно какво ще стане. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.